Здравейте, приятели! Това е втората ни среща за месец юни. Днес ще ви направим свидетели на първия празник на картофа. Той се проведе в селото Добър дял, което влиза в рамките на община Лясковец. Този район още в миналото се е утвърдил като градинарски. И днес, макар и в по-малка степен, хората от Лясковския край продължават да се занимават с градинарство. Но да се върнем на празника. Главни организатори на събитието бяха Народно читалище Петко Рачо Славейков 1903 и Културен клуб на пенсионера Еделвайс, село Добри дял. Празникът премина с много настроение. Показани бяха много идейни и оригинални ястия, приготвени от картофи. Ето кратка импресия от точно такива ястия. Показахме ви част от ястията, които участваха в конкурсната програма на първия празник на картофа в село Добри дял. Сега, за повече информация относно събитието, вижте интервюто с госпожа Веселина Събева, секретар на местното читалище и един от главните организатори. Добър ден, добре дошли на нашия празник. Идеята се роди още есента, когато ние по принцип сътворяваме празничния календар на село Добри дял и се включваме с него към празничния календар в община Лясковец. Мога да кажа само, че той беше спонтанно излезе идеята. Заедно го решихме. Госпожа Иванова, председател на пенсионерския клуб и всички, които присъстват като самодейци в този клуб и също административния секретар, нали, Веселина Събева и самодейците, които също са и самодейци при читалището. Защо избрахте картофа? Защото това, според нас, е един от най-основните продукти, които зеленчуци, които са от този род, че се използват предимно за здравословно хранене, за диетично хранене и защото си мислим, че няма българска трапеза, на която в какъвто и да е вид да ни присъства картофа като ястие. Има ли много насъждения от картофи тук в Добри дял и около Добри дял? Имало е в миналото. Това е може би в повечето села в България и ние сме произвеждали нашите по-скоро родители или се произвеждали в имало е зеленчукова градина с насъждения, но в последните години, както навсякъде, така и в Добри дял, картофите останаха като частно. Отглеждат се ги хората в домовете, но продължават да се ги отглеждат. Това е интересното, че си запазват от техния сорт за семе. Произвеждат си, възпроизвежда се по-скоро картофа, защото не знам, пазарите са залече с внос, а ние си държим на нашия добридялски картоф. Да поговорим конкретно за тази изложба. Колко души участват в нея? Колко ястия има тук? Ами вие както виждате, че от селото дойдоха много хора да участват, но специално като кулинарни изяви се записаха 20 човека. Значи самата изложба показва кулинарна, че имаме ястия като салати, ордьоври, предястия супи,
имаме като основно ясте и така наречените десерти, които вероятно аз не всички съм опитала още, но те ги наричаме десерти, защото торта от картоф, мафини от картоф има, вие ще видите. Така, разнообразни ястия са приготвени от картофи. Кое е най-традиционното ястие за добър дял? Има ли такова с картофи, което тук е представено? Не мога да се спра точно на едно определено, но чорба, супа от картофи, мусаката, картофеното пюре, картофените кафтета. Това е което аз от малка, от баба ми, от майка ми съм научила и го прави, готвя го вкъщи. А сега това разнообразие, което мисля, че днес ще видите, е факт, че може от картоф всичко да се направи. Има конкурсен характер. Какви са категориите, в които ще се раздават награди? Ами нашето мило и компетентно жури, защото в членовете има и готвачка, която от цял живот смислен се е работила в тази област. Ще бъдат раздадени скромни сувенирчета и грамочи на най-вкусно сготвено с картоф, най-добра визия на сготвено с картоф и за най-многообразно представяне на определена участничка, най-много ястията е приготвила. И такава награда ще имаме. Уважаеми приятели, тук и сега е момента да ви дадем кратка историческа справка за картофа. Много е любопитна неговата история. Вижте и чуйте. Картофът произлиза от Южна Америка, вероятно от района, заеман от днешните Перу, Боливия и Чили. Испански изследователи и завоеватели, достигнали до бреговете на Южна Америка, пренасят картофите до други страни и континенти. Скоро моряците установили, че картофите могат да им бъдат от голяма полза при дълги пътувания. Въпреки това, картофите не получават добър прием и признание, докато стигнат Европа. Асоциирани с племената отвъд океана, те са били счетени за нездравословни, нечисти и дори нехристиянски. Впоследствие обаче картофът става един от най-популярните зеленчуци, но това отнема цял век. До средата на 17 век повечето европейски държави ги приемат като част от тяхната трапеза. Днес има около 200 вида диво растящи картофи. Според Организацията за прехраната и земеделието на ООН през 2012 година, производството на картофи в света е около 364 милиона тона. Годишната диета на средния жител на Земята през първото десетилетие на 21 век включва 33 кг картофи, но тяхното значение силно варира географски и във времето. След като се запознахме с историята на картофите, нека сега да отделим 2-3 минути за хубава народна песен в изпълнение на домакините на първия празник на картофа, певиците от групата за обработен фолклор към народно читалище Петко Рачо Славейков 1903 и културен клуб на пенсионера Еделвайс, село Добри дял. Съставът е един от традиционните участници в фестивалите от музикалните празници на Еврофолк. Мама, мене те предава, че ми се смяла майка.
След тази песен се връщаме към атмосферата на първия празник на картофа в село Добри дял. Показаните ястия в рамките на събитието бяха оценени от 6 членно жури с председател доктор Ивелина Гецова, кмет на община Лясковец. Ето какво сподели тя с екипа ни минути след оценяването и излъчването на победителките в конкурса. Доволна ли сте от това, което видяхте и опитахте тук в днешния ден, празника на картофа? И изненадана, и впечатлена, и доволна. Честно да си кажа, като член на журито не съм предполагала, че от един картоф може да бъдат направени толкова разнообразни, толкова красиви, толкова вкусни блюда, което още веднъж ме кара да се възхищавам от възможностите на българската жена, на българската домакиня, от това, че са съхранили рецептите години наред, че успяват да ги интерпретират, да ги усъвременяват и се надявам да ги предават и на младите момичета в семействата, на бъдещите домакини, за да може тази традиция и това качество на българската жена да е добра домакиня, да се съхрани напред в времето. Наистина и форми, и блюда, и красоти видяхме днес сътворени от женската ръка, от един обикновен картоф. Срещнахте ли трудности при журирането, при това разнообразието? Ами да, мен винаги ми е било трудно да отсея едно, две или три неща от толкова много красиви и толкова много вкусни. Всяка една рецепта и всяко едно блюдо си носеше своята красота, своя специфичен вкус. Особено тези, които сега са свързани с пролетния момент, с участието на много зеленчуци, на много подправки. Всяка една подправка си носи своята особеност като вкусови качества. Ние се постарахме, въпреки че ни беше трудно да оценим за първите три награди от направлението красиво приготвено и вкусно приготвено. Надявам се, че всички ще ни разбират колко сме били затруднени в нашия избор и това, че сме доволни от всичко това, което видяхме, всичко беше чудесно и вкусно. Какво ще пожелаете на тези жени? Ами пожелавам им, както казах преди малко, да са живи и здрави, да са спокойни в семействата си, за да могат да се чувстват творци, така както показват в всяко едно местно мероприятие. Да не губят инициативата си, вдъхновението си, все нови и нови работи да показват от живота и от традициите, от българския дух. Защото смятам, че само по този начин не можем да го съхраним в времето. И аз съм сигурна, че тази нова инициатива, която картофа ги е вдъхновил да направят от културния живот на село Добри дял, ще прибъдне в годините, така както много други са станали традиции тук в населените места на община Лясковец. И всяка година ще ни изненадват с все нещо ново, все по-красиво и с нови поводи за тържества и за такива събирания. Победителки от представянето си в кулинарния конкурс станаха Атанаска Фурджикова, първа награда в категория за най-вкусно ястие от картофи, Пенка Миланова, първо място в категория за най-красиво приготвено блюдо от картофи, Живка Иванова, победител в категория разнообразие, и Пенка Минчева, поощрителна награда. С част от класираните кулинарки и участнички в празника на картофа, екипът ни разговаря лично. Вижте тези интервюта сега. Госпожо Табакова, участвате в кулинарния конкурс. С какво ястие? Как се казва това ястие? Картофи с гарнитура. Това са пълнени картофи? Да. Как се приготвят? Виждам, че това е половин картоф, пълнен с някаква смес. Да, от големите картофи и с кашкавал отгоре. Това е краставица нарязана. Какво друго можете да приготвяте от картофи? Кои са любимите ви ястия с картофи? Пържени картофки, пюре от картофки правя. Аз съм самичка, си живея. Майче, любимото ядене и картофи. Вкъщи отглеждате ли в градината картофи? Да, да. От дома картофки, чесън, лук, всичко си произвеждам. Радвате ли се на наградата, която получихте? Много, много останах така изненадана.
Участвахте в кулинарния конкурс, от който спечелихте първа награда в категория за вкус. Нека да ни представите ястието, с което победихте. Това е едно предястие, което се има картофи сварени, кремвирш, може да се сложи и шунка, краве масло, краставички, яйца, сурови и сварени, пушено сирени, кашкавал и отгоре галета. Сварявам картофите около кило и половина, намачквам ги, слагам вътре три сурови яйца, слагам сол, слагам и магданоз. Всичкото го обърквам и след това го разделям и вътре слагам шунка или тук в момента кремвирш. Разделям на три части сместа, като първо намазвам с половин пакетче краве масло енско стъкло тенджера. Обилно го намазвам и го посипвам обилно с галета. След това слагам от картофите едната част. След това слагам вече, кой както иска пожелание, отдолу рязани краставички, яйце, чушка печена, морковче, след това пак слагам от картофите, отгоре слагам сирени или кашкавал настърган. Краставички, яйце от сместа, която сме си нагласили, се слагам след това пак от картофите, но забравих да кажа, че в картофите съм сложила и половин пакетче краве масло. И най-отгоре с картофите.
всичкото го притискам, заглаждам го и го посипвам обилно с галета. Престоява ли така в този вид в хладилник? И го слагам веднага в фурната да се пече. Пече се около 30 до 40 минути с капак, като около 25 минути го пика с капака. След това махам капака и го оставям така да се пече и да се получи коричка, понеже то горния край е отдолу, това е, и се получава от самата галета и на коричка. И след 2-3 часа го изваждам вече от тенджерата, защото той трябва, кравето масло трябва да се състини и да може да излезе. Значи консумира се студено? Да, консумира се студено. Може за предястие, може за гарнитура. Аз съм го сложила и за гарнитура. Обаче за предястие е много хубаво. Рано е Янка станала, плязла е просна градина. Рано е Янка станала, плязла е просна градина. Януле, Янчице ле хубава, Януле, Янчице ле гиздава. Плязла е просна градина, росенци здраве забере. Плязла е просна градина, росенци здраве забере. Януле, Янчице ле хубава, Януле, Янчице ле гиздава. Росен си здраве здабере, росна се кетка да свее. Росен си здраве здабере, росна се кетка да свее. Януле, Янчице ле хубава, Януле, Янчице ле гиздава. Росна си китка да свие, либе е войник отива. Росна си китка да свие, либе е войник отива. Януле, Янчице ле хубава, Януле, Янчице ле гиздава. Иди ми, либе войниче, аз ще те чакам, почакам. Иди ми, либе войниче, аз ще те чакам, почакам. Януле, Янчице ле хубава, Януле, Янчице ле гиздава. Участвате в кулинарния конкурс. Нека да ни представите ясието, с което станахте победител в категория за най-добра визия. Ами това е една тортена, картофена торта, която се слага за предястие. Може да ни кажете рецептата, ако желаете, разбира се. В картофено пюре,
малко черри пипер, чубрица в картофеното пюре, слага се картофено пюре, след това краставички настъргани, след това яйца, след това сирени, най-отгоре пак картофи, картофено пюре и с майонеза. И това е от внучката ми е решила така да го правим и с нейно съдействие правихме аранжимент. Визията е съвместна. Да, съвместна е визията. Едно от мен е, друго от нея. Тя ме накара да направя картофено пюре с краве масло и мляко и с едно шприци направихме, защото аз торта така правя с такъв шприц. Направихме шприца, сложихме малко маслинки, салатка, трошийка и... Често ли приготвяте тази торта вкъщи? Абе, в интерес на истината не съм я правила много често. Ама сега, като казаха за картофено, и аз веднага викам, даже снаха ми, тя ми я каза. Така. Какво друго умеете да приготвяте с картофи? Моя мъж най-много обича картофени гъфтета. По-напред не ми ставаха, обаче от скоро време много добре ми стават. Не се разпадат, съвсем обикновени картофено пюре, с лук, с едно яйце, без брашно. А отглеждате ли си в градината картофи? Това са наши картофи. Какъв сорт са? Са наши, ами най-различни. Пикасо имахме, аринда, но тая година нямаме аринда и домашни. Участничката с най-много ястия, направени от картофи, бихте ли не ги изброили? Да кажете първо колко са тези ястия? Ястията са 9, като основно, супа имам, основно ядени и като десерт солена картофена торта. Тук на тая маса имам, като той е надписано сърдечно, происшествие за влюбени, чудесно бензе за бира. Така. Това е мартинска салата, от картофи, нали, тия розички са направени, за ракия.
Това е зимна салата, завидно картофи и царевица. Като основното е картофите. Ами... Да кажете рецептата на тортата от картофи, може би ще е любопитно за нашите зрители. Най-отдолу картофи настъргани. След това кремвирш настърган, яйца и кашкавал. Нали, на редовете слагат. И после пак се почва картофи, пак кремвирш, кашкавал, яйца и най-отгоре се завършва с картофите. И се залива с сметана и кисело мляко, направена смес, и най-отгоре орехи се слагат. Вие имате ли любимо ястие от картофи и такова, което често готвите вкъщи? Ами, може би гювече с картофи, с свинско месо, който също имам участие, съм с мала с такова ястие. А най-старото ястие, което знаете от майка, от баба, кое е? Ами най-старото картофено пържено пюре. И него го имам там. Пюрето, нали, като е готово, посолявам си го на вкус, слагам олиото да заври, малко червен пипер и слагам картофите, бъркам докато поеми олиото. И това е. Ангелино, малай момент,
всеки път ни подкрепя инициативата на Народно читалище Петко Рачо Славейков 1903 и културен клуб на пенсионера Еделвайс в село Добри дял за провеждането на този прекрасен празник на картофа. Пожелаваме на организаторите да успеят да го утвърдят и развият в годините напред. Добавям и комплимент от творческия ни екип към госпожа Събева и госпожа Иванова за добрата организация на празника. А сега, уважаеми зрители, бъдете готови да преминем към втора част на днешната ни среща. Предстои ни пребива в рубриката Седянка се кладе, но след мъничко последвайте ни. Заедно в стремежа за съхраняване на стародавните фолклорни традиции, единни в каузата за мир и приятелство между народите, обединени от идеята да се пази, но и припомня миналото. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 11-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 21 юни 2015 година в Приморско и Китен, на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ очакват за участие хиляди радетели, мисионери и апостоли на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите! 2-12 юли 2015 година. 7-ми Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Участници. Изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички краища на Стария континент. Домакини. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Престижни награди и телевизионна популярност за участниците. Образци от Европейската фолклорна съкровищница. Класни и завладяващи изпълнения за публиката. Седмият Европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк – израз на толерантност и зачитане на културното многообразие. Заклаждане на седянка. Така се нарича обичая, който предстои да видим днес. Пресъздава го група за автентичен фолклор бъдеще към Народно читалище Напредък от троянското село Борима. Интересното в състава е приемствеността между поколенията и присъствието в него на цели семейства. Ето това заслужава внимание и поощрение. Нека да пребъде българския фолклор. Време е да седенкуваме. Иди, лати, лати! Идим, идим! Добре дошле! Добре заварили! Сядайте, кой къде доиска! Рекох да днес, нали понеделник, сряда и петък не са работи, женска работа. Да рекох да я сряда пък то и на кръстни път. Да и събрайте, да и ние сме си довели момите. Пък нали са работни, пък нали са убави. Момича, оде и заплава и по реката, защото те такива съчки трябват за огънят. Айде, както ги е влачила реката, тъй да са влачат и ергенти по нашата седянка. Ами, при нашите моми. Дай Боже! И аз стига сме разказвали много-много, да вземем да попеем, че да сме първи. Нашата мала да е първа. Първо при нас да додат иргените. И я виж какви хубави моми си имаме. И огънят ни е голям. Види се отдалеко. И писинта ни е коя хубава. От иргени няма да се отървем. Ня сега изтърсакът да поръси с водата, тето от хладеницът при железният мост я донесохме за седейката. Ай, так помори да се направим. Връсва става вода.
Та да е чутовна сидянката. Я най-голямата мума сега да започне да върти прелката, а след нея и другите муми. Айди, както са ви прелката около огъня, тъй да се вият и ергенти около нашата сидянка. Айди, както са ви прелката, тъй да се вият и ергенти около нашата сидянка. Айди, както са ви и прелката, тъй да се вият и ергените около нашата сидянка. Айди, както са ви прелката, тъй да завият ергените около моите капки. А, така. Думи, дайте да запеем, че да изпреварим долната мала. Дайте, дайте. Коя да изкараме сега? Похвали се мума на сидянка. Тя е измислена за една борямка. На доча царят за баба му. Па други път ще ви казвам историята. Ай, да ти, Ергенти, айде! Брей, брей, много ви силен огъня, бе! Отдалеч се вижда! Айде, всеки да бъде, огъня ти силен, момите ни хубави, я да ми ги! Ай, що ми? И работни! Marika!
Вярвам, че и днешната ни среща беше ползотворна и за ума, и за душата. Надявам се, че се чувствахте добре в компанията на днешните участници в фолклорна трапеза. Каня ви да бъдете наши зрители и следващия път, когато ще си говорим за липата и ще гледаме обичая Еньовден. До среща другата седмица, скъпи приятели!